Приятели, сънародници, на Гергьов ден сърцата ни се пълнят с надежда. Празникът на Свети Георги Победоносец е символ на храброст, доблест и чест. Като Георги чувствам дълбока връзка с този ден, напомнящ ни за великата ни история на победи. Прекланям се пред моя дядо и прадядо, офицери от българската армия. Векове наред Свети Георги е нашия закрилник, учител по мъжество, борбата с житейските змейове. Днес, поглеждайки напред, с гордо вдигната глава, аз знам и чувствам, че сме наследници на несломим дух. Ние, георгиовците, сме призвани с този дух да пронизваме лъжата, нихилизма и душманията. Нашия символ, нашето име е устой, който ние сме длъжни да браним. Георгиов ден е и празник на пролета, на обновлението. Нека прегърнем промените с вяра, подкрепим се и градим справедливо бъдеще. Бъдете достойни за примера на светеца. Честит Георгиов ден! Желая здраве, щастие и кураж!